Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Днес съм решила да продължим с класациите и да ви представя топ 10 малко известни факта за Фьодор Достоевски. Приятно гледане! На първо място ви слагам, че той е използвал своите собствени страхове и своите собствени проблеми, емоционални, за да изгради своите персонажи. Например, той е влагал в тях страха от изоставяне, страха от самотата, страха от провала, страха от моралните ценности, пропуснатите морални ценности и с цялата тази палитра от страхове и с цялата тази палитра от емоции, които той е задържал и е преживявал вътре в себе си, той успява да създаде едни от най-искрените, едни от най-истинските персонажи, които днешният читател може да открие. На второ място в класацията ви слагам неговото умение да пише своите романи под огромен стрес. Той е имал стрес поради влошеното финансово състояние, имал е стрес поради гонене на срокове и като цяло живота му е бил доста тежък и доста труден и въпреки всичко той е успявал да канализира тази енергия в себе си и да създаде едни от най-удивителните романи, които съществуват и до ден днешен. На трето място ви слагам факта, че той е страдал от доста влошено здравословно състояние почти през целия си живот. Може би най-ясната черта за това нещо са епилептичните пристъпи, които той доста често е получавал. Благодарение на кореспонденция, която има запазена и от която можем да черпим сведения, той е разказвал на своите приятели, че нещо много странно се случва в него по време на тези пристъпи, пък и преди и след тях. Преди пристъпите той е усещал вдъхновение, усещал е яснота, усещал е засилена концентрация, докато след тези пристъпи той се е чувствал изключително изтощен, губил е представа и контрол върху себе си и губил представа за всичко, което се е случвало наоколо. На следващо място ви представям факта, че той успял да завърши роман само за 26 дни, което е направо невероятно за мен. Стига се до там, защото той е принуден да сключи сделка с доста несполучливи и доста недобри условия за него, но поради влошеното състояние финансово, в което се намира той и семейството му, както и това, че трябва да продължи своята кариера, той е принуден едва ли не да подпише договор с издателя Фьодор Стеловски през 1865 година. Проблемът тук обаче е, че той доста дълго време няма вдъхновение и няма никакви идеи по отношение на това за какво да бъде този роман. Много скоро, тъй като има определена дата, до която трябва да предаде своята творба, много скоро преди крайния срок той започва да изпада в още по-голям стрес, тъй като времето напредва, той няма никакъв роман. И тъй като за него това е било от изключителна важност за запазване на неговия авторитет и продължаване на неговото творчество, той написва романът Играчът за 26 дни и успешно успява да предаде този роман на издателя преди крайният срок. Следващия факт за него е, че през далечната 1849 година Достоевски е осъден на смърт чрез разстрел. До това се стига, тъй като той е участник в едно политическо интелектуално сдружение, Кръгът на Петрешевски, в което доста често се обсъждат теми, които са били забранени за времето си. Именно за това Достоевски прекарва известно време в затвора, след което идва времето на неговата екзекуция и точно когато бива изведен на площада за да бъде разстрелян, за него пристига помилване чрез заповед от тогавашния император на Русия Николай I, което помилване спасява живота му и му дава възможност да продължи да твори и да създава своите вечни романи. Друг малко известен факт за него е, че той получава своето образование за инженер в военно-инженерното училище в Санкт-Петербург. Това е неговото желание, но той е подтикнат от поривите на неговия баща, тъй като баща му винаги е искал синът му да бъде чиновник и да работи в някоя държавна администрация. Той завършва като инженер, изкарва своето образование и съвсем за кратко той работи като военен инженер, но вижда, че това не е неговата дейност, не се чувства добре, не се чувства щастлив и след доста кратко време той се оттегля, за да може да се отдаде изцяло на литературата и на своето творчество.
Друг малко известен факт е, че всъщност той е планирал продължение на романа Братя Карамазови. За него, по сведения, се казва, че всъщност той е виждал този роман като някаква частица от една голяма картина и е имал намерението да продължи да го пише, да продължи да развива историите на героите, но за съжаление, тъй като доста скоро след като завършва този роман, Достоевски умира, съответно ние няма никога да имаме възможността да проследим историята на героите и да прочетем продължението на Братя Карамазови. Всъщност Достоевски е имал нощен режим на работа. По сведения от неговата втора съпруга Ана Сниткина, Достоевски е предпочитал да пише вечерно време и е започвал доста късните часове на вечерта да пише и да твори. Обикновено неговите творчески сесии са били от 6 до 10 часа, като той не се е прекъсвал и не е спирал да пише през тези часове. Нещо, което е интересно за него и за неговия процес на писане е, че доста често той е диктувал или е чел на глас, за да чуе наживо как стоят думите му, как са подредени. Доста често е диктувал на самата негова съпруга да пише това, което идва в ума му и което тече като мисъл, вместо да пише тихо, без да препрочита това, което е написал. На 9-то място поставям факта, че всъщност той страшно много се е интересувал от криминалния живот и от криминалните новини. Доста често той е чел съдебни хроники във вестника или е разучавал истински съдебни процеси на убийци, на престъпници, на крадци, на всякакъв вид престъпници, защото е искал да опознае човешката психика, искал е да влезе в главата на убиеца, да разбере какво го е потикнало, да може по-ясно да предаде на своите герои точно тези чувства, които се крият дълбоко вкоренени в тези престъпници. Всъщност има един въпрос, който се смята, че доста често е присъствал в неговото размишление, доста често си го е задавал и този въпрос именно е: какво би могло да накара един нормален човек да престъпи нормалните граници? В последните месеци от живота си Достоевски се обръща към вярата и е помолил своята съпруга да му намери Библия. Доста често той е чел от нея, както и е карал съпругата му да му чете различни пасажи. Главно се е фокусирал върху прошката и живота и думите на Христос за тези теми. Всъщност в последните си часове на тази земя, вместо да говори за някакви теми, които са практически, да даде насоки на своето семейство, той всъщност разговаря с тях на духовни теми и се смята, че отново се е наблягало на прошката и на живота като цяло. На 2 февруари 1881 година Фьодор Достоевски умира вследствие на влошено белодробно заболяване. Това беше всичко за днешното видео. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако подобни класации и подобни теми ви допадат, може да се абонирате за моят канал. Може да прегледате и другите видеа по тези теми, други видеа свързани с автори на книжни теми също така. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ако имате предложения кой да бъде следващият автор, който да разгледаме и за който да ви подготвя 10 малко известни факта, пишете долу в коментарите. Отново ви благодаря, че бяхте с мен. Чао!